Здравейте от мен, Стоян Семенски. Здравейте от мен, Лора Найденова. Вие гледате Бон Апети. Наближи ли Великден? Пак се размечта. Великден е твърде далече. Твърде далече, вярно е. Нито ще правим великденско агнешко, нито по Гергьовски, а средиземноморско. Ще стане гъсто, ще е много ароматно и вкусно и ще сварим прекрасна паста с яйца. Тя ще е идеалното канапе за тази чудна яхния. Или агнешко рагу, както биха казали в Италия. Точно така, рагу. Нали знаете кое е най-популярното? Болонезе. Надали има човек, който е пробвал паста и поне веднъж да не е ял болонезе. Ние правим нещо подобно в момента, само че е с агнешко месо. Рагу, което много добре допълва пастата. А и не само. Ползваме агнешко месо от бут. Много лесно се обезкостява, може да вземете и от плешка също така. Пак става за яхнии. Не ви препоръчвам да ползвате филе, цената му е висока, макар че се готви бързо. Няма смисъл точно за тази яхния да се спирате на такова скъпо парче месо. По-добре вземете бут или плешка, както да казах. За мен тайната на доброто рагу е дългото готвене на бавен огън, докато омекне и стане като нещо, което се топи в устата. Като масло. Да, например, ако масло. Ако се притеснявате да обезкусите сами агнешкото, помолете в механиците да сторят това за вас лесно. Но като цяло, не е кой знае каква философия, тъй като трябва да се водите по коста. Тук не ни е нужно да е цяло, няма да правим после руло от него. Дори да го накъсате така, с ножа, да, няма да е никакъв проблем. След като го нарежа на по-малки късчета, го вкусявам с сол, с пипер и го пържа до златист кафяв цвят в зехтин, може би на няколко пъти. Дори май не е лоша идея да го поръся малко с брашно. Това брашно ще помогне да се карамелизира по-бързо месото и освен това ще направи яхнията с по-плътна консистенция в последствие. Не знам дали сте пробвали или сте гледали как ние приготвяме неаполитанско рагу. То е сред любимите ми. Там обаче месото е цял парче, което също се готви на много бавен огън дълго време. Накрая сос се сервира с паста, а месото като основно ястие. Агнешкото е превъзходно, вижте. Пробва го, между другото. Така ли? Много крехко, което за бут е малко странно след такава кратка термична обработка да е крехко. Сега пържим зеленчуците в абсолютно същия съд, в който беше месото. Отделила е мазина, но една капка зехтин няма да навреди. Сам вече е нарязал лук, целина. Лука не съм още, още добре, целина, морковица, целина, ще има и чесън и сотирам. Няма нужда да омекват зеленчуците. После идва ред и на подправките. Ще има пушен червен пипер, домати от консерва, къде са? Ето ги и тях. И червено вино. Какво ще сложите в яхнията или в рагуто като аромати е въпрос на личен избор. Сигурен съм, че повечето от вас предпочитат агнешкото месо да е овкусено с джоджен. Защо не? Отивам. Крайна сметка, свежия вкус на тази подправка, по-точно свежия аромат на тази подправка, много добре се комбинира с тежкия, до някъде дори неприятен за някои хора, вкус на агнешкото месо. Да, ако бяхме на острова, към агнешкото бихме поднесли ментов сос. Да, странно звучи, нали? Ментата може би присъства повече в десерт и в дъвка, не и към агнешко. Останалите зеленчуци запържваме. След това ще сипем малко захар, пушен червен пипер, червено вино ще налеем. След няколко минути и
бульон, телешки. Това е. Връщаме месото и какри и аз си хвърлям. Други подправки, които отиват на немското месо са, знаете, розмарин, майоран също е окей. Така че импровизирайте. И все пак, ако не сте пробвали агнешкото с ментов сос от Британския остров, тогава пробвайте го. Заслужава си. Чесън и той попада вътре и Лора ви обясни как продължаваме нататък. Прекрасно е рагуто и на вкус, и на вид. Отделете няколко часа, за да стане с максимално добър вкус. Вода. Кипяща. Чиста. Чешмяна, може изворно. Сол. И добавим пастата, която е суха. Папарделе с яйца. Аз лично предпочитам в повечето случаи да използвам именно такава паста, суха. Някак се остава една идея по-жилава, по-приятна като текстура, поне за мен. Мнозина харесват прясната паста. Там варенето е много кратко, минута, две, максимум три, зависи каква е пастата. При сухата нещата се стоят по малко по-различен начин, тъй като тя е дехидратирана и идеята е да се запази по-дълго време. С това и варенето е минимум 5-6 минути. Пак зависи от това каква е паста, каква дебелина и каква форма. Маслини и каламон ще има към яхнията. Слагам ги в последния миг. След това босилек, пресен за предпочитане. Разбърквам и сме готови. Когато пастата се свари, можем да я полеем с студено пресолен зехтин, да я сложим в дълбоки чини и да я полеем с рагуто. Или с яхнията от Агнешко в средиземноморски стил. Тъй като тенджерата не е голяма, се сварим пастата на два пъти. Жълта паста. Няколко капки екстра вирджин сложихме върху нея. Да не прекаляваме. Да. Отра гута. Така изглежда красиво, но ако искате соса и пастата да се слеят в едно, тогава какво трябва да направите? Да ги готвите едновременно поне една-две минути. Препоръчително е. Красиво стои. Като гнездо е. Гнездо, върху което има убийствено рагу. Агнешкото се реже на купчета, овкусява се с сол и пипер, поръсва се с брашно и се пържи на няколко пъти в загрят зехтин, докато придобие кафява коричка от всички страни. Изважда се от съда, лука, целината и моркова се нарязват на купчета и заедно с наситнения чесън се запържват в същия съд. Прибавят се пушения пипер, доматите, виното, захарта и бульона и се готви на слаб огън около 2 часа. Овкусява се с сол и пипер. Накрая се слагат разполовените маслини и наситнения босилек. Пастата се вари в голямо количество подсолена вода, докато стане ал денте. Отсежда се и по желание се полива с малко зехтин. Яхнията се сервира върху папардели, поръсени с настърган пармезан и босилек.